Основният анализ на Байерн сега в момента преди сезона ще трябва още една минута, той е друг. Слушам те директно. Дефанзивният план и вариант на Байерн. Значи, ще включиш ли Делих там в тази ситуация? Ще го включа, разбира се, Делих. Сега вадим лището. Да ми кажеш дали той е нужен на Байерн или само защото беше на пазара Байерн си преди да го взима. Моля, не, добро записи. Дефанзивен план. Нещата в момента са така. Не само аз имам така. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, вие гледате канала Board A Game. Вече сте разбрали, че в този епизод ви предоставяме още един великолепен разговор с винаги неповторимия Георги Поп-Василев на тема моментното състояние на неговия любим Байер Мюнхен. Вярваме, че разговорът ще бъде много любопитен за вас, защото той представлява отличен анализ както на най-важните теми, така обаче и на детайлите около баварския гранд. И ако прецените, че наистина епизода си заслужава, не забравяйте да го харесате, като цъкнете върху вдигнатия палец нагоре, а ако кликнете върху бутона Subscribe, ще ни окажете безценната си помощ в преследване на нашата настояща цел от 4000 абонати на канала Board A Game. С Георги Поп-Василев си говорим по доста теми, но тези, които се открояват за мен, са предполагаемия основен фактор за евентуални успехи на Байерн през новия сезон, солидната инвестиция, която бе направена в нови играчи, подобрената атмосфера в съблекалнията, желанието за изпъкване и доказване на много от футболистите в състава и различния игрови стил след раздялата с Роберт Левандовски. И започваме именно с поляка. Вероятно мнозина ще кажат, че темата е изчерпана, но аз просто споделих с Георги Поп-Василев впечатлението си, че Байерн и Левандовски сякаш не се разделиха като приятели по-джентълменски. В последните седмици имаше размяна на реплики чрез медиите и това поне за мен по никакъв начин не отива на грандиозната обща история, която споделят двете страни. История, която сътвориха и написаха в последните близо 10 години заедно. Поне за мен, като страничен наблюдател, признавам ти е разочароващо, тъжно ми е малко горчилка, че някакси отношенията не са идеални при такава раздяла. И дори си мисля, ти можеш да кажеш, че не е така, но си мисля, че Байерн не може да се примири, че изпусна Левандовски и че него го няма. В което в крайна сметка един футболист иска развитие, ами случва се, нормално е. В крайна сметка не е чак такава драма. Ами май точно така ще стане. Не, няма да е чак такава голяма драма. Поне първите индикации са за това. Драма беше, докато се стигне до развръзка. Нещата се очертаха сравнително бързо, че ще стане така, след изказването на Левандовски още преди края на сезона, когато беше националния отбор, като каза, нали, удари по масата и каза, аз Байерн не мога да се върна, искам да си ходя. И тогава се спекулираше какви са причините, че заради преговорите на Байерн с Холанд, които са, между другото, по моя мнение, пълна безмислица. Просто ето и Левандовски каза, че не му е пукал. А, така, той го отрече това да е било проблем, значи е имало други проблеми. Очевидно тези проблеми са били свързани с самото желание на Левандовски за някакво друго предизвикателство. Категорично са свързани, няма кой какво да, това с начина по който, по-точно с конкретните факти, които Байерн е предлагал. Конкретните факти, които Байерн предлага края на март и там, когато вече почват неразбирателствата, са 2 години. Удължаване на договора. Да, ние с теб казахме при преди. Максимална заплата се е говорило, нали, всичко това са в сферата на спекулациите, но се говори за 22-25 милиона. Значи 25 милиона заплата Байерн не взима никой. Да, но то май се оказа, че сега Барселона той си е понамалил заплатата, за да подпише. А, така тогава така, се говореше обаче, че Барселона му дава 30. Това беха, нали, нещата, които са кола. И Барселона му дава това, което в момента е факт. 4 години договор. За играч на тази възраст, 4 години договор е категорично това, което той иска. След като Байерн не му го дава, от тук нататък разрива е ясен. Сега вече по какъв начин, нали, това за Левандовски винаги се говори и в крайна сметка остана факт, че той е наистина професионалист на топ ниво. Той за разлика от един там с златни топки 5 на брой, поне си почна подготовка, беше с отбора. Да, никакви бойкоти. Да не засягам болна за мен тема. Да, никакви бойкоти, никакви такова, но пак не го направи по най-идеалния начин. Обаче май това е вече към професионалното. Значи като се изостят нещата до това, удръж по масата и от тук нататък вече няма особени ходове. Той накъде можеше да връща назад? Той вече беше ударен. Можеше да връща назад. Какво да кажа? Изведнъж, не, добре, пичове, аз оставам. Айде. Не става. Значи ще кажа нещо спекулативно. Ако нямаше пандемия 2 години, ако нещата бяха ако нещата бяха вървяли така, преди 3 години финансовото състояние на Байерн, 600 милиона евро в касата, ей така, на страна, и президент тогава и управленец в Байерн, едноличен, Ули Хионес,
Ако всичките тези три неща бяха наред, аз ти гарантирам, че Ули Хьон ще удари по масата и ще каже: драги господин Левандовски, като много приказваш, ай сега тук на резервната скамейка една година, няма да играеш, ще тренираш с отбора така от, в един кафез, то обичаме всеки път, ще снимаме как тренираш сам в кафеза, няма да стъпиш една година, 22 милиона заплата ти я плащам от Байерн, аз ти я плащам Ули Хьонес. Абсолютно спекулативно. Но знаех и от качалката Ули Хьонес, без пандемия и без всички финансови загуби на последните 3 години, ако нещата бяха така, щеше да види Левандовски друг път, дали щеше да прави тия изказване. Това, на това нещо е способен и беше способен само Ули Хьонес. Сега обаче, разбира се, тук ставаше дума, всички търпат финансови загуби и Байерн. Байерн е отбор без дългове, продължава, нали, дълговете да може винаги да ги запуши от каста. Направиха решителни стъпки да, да направят това, което години наред не бяха правили, за което бяха много критикувани, че се стискат за трансфери и не такова. Друг въпрос е кой трансфер, вече ще видим качествени и некачествени. Серхи Мидич миналото лято критикуван ужасно за трансферите, сега го боготворят като че ли е направил. Да, малко от двете крайности. Да, в двете крайности се отиде, но по отношение на Левандовски, естествено, че когато един човек иска по някакъв начин да отиде и да имаш какви не спекулации, че той може и по съдебен път да се откачи в договора си от последната година, там да го бойкотира, имало някакъв параграф, не знам си още какво, но ако го приложил него, нямало да може да играе, но нали, няма да си... всякакви такива глупости, те ги предотвратиха последния момент и дори вчера Левандовски беше в Мюнхен, снима се с всички купи, които е спечелил, 15-минутен разговор с Салихамиджич, за да се изяснят окончателно, явно са се разбрали повече, никой нищо да не говори. Добре за теб. Донесъл е подаръци на всички в администрацията, които благодаря на всички, още веднъж се сбогува с специално дошъл за това. Направиха му едни снимки с всички купи, които е спечелил за 8 години в Байерн. Излязаха с една снимка негова отдолу, благодарим ти за тези 8 години и накрая го направиха цивилизовано, защото бяха на косъм и едната и другата страна по едно време да се олеят. И за теб омалуважава ли се по някакъв начин заради целият панаир в рамките на няколко месеца наследството на Левандовски в Байерн? Не. Това, което направи Левандовски за Байерн тия 8 години, в които беше, не може да бъде затрито по никакъв начин. Левандовски направи много за Байерн, затова да му пожелавам, да му пожелавам успех и здраве. И... Да, че след години, дори когато се откаже, той казва, ще бъде забравен и ще се помнят само... Да, ще се помнят само статистиките прекрасните. Сега ще... той, какъвто е професионалист и какъвто усет има към гола, ще бъде много полезен на Барселона, за мое съжаление, смятам аз. Поне в следващите 2 години не случайно го взимат. И... Абе, Левандовски, такива ги има рядко. В началото на лятото се спекулираше с много имена на нападатели, че някой от тях ще се окаже заместника на Левандовски в Байерн. В крайна сметка шефовете на баварците прецениха, че към момента няма да купуват голямо име на този пост. Вместо това привлякоха млад нападател от Рен за сериозна сума от 20 милиона евро и очакванията са, че той ще запише немалко игрови минути още през този сезон. В самото му начало обаче по всичко изглежда, Байерн ще впечатлява със своето непредвидимо нападение, в което има много скорост, много движение и много изненади за съперниците. И първото доказателство получихме при победата с 5-3 срещу Разенбашпорт Лайпциг в мача за Суперкупата на Германия. Без леви, без проблеми. Okay, да, така изглежда, 5 гола. Така изглежда, да, 5 гола. Не, този матч с Лайпциг е показател, защото първи официален матч след напускането на Левандовски с някои интересни промени в тактически план. Ясно е, че няма централен нападател. Ясно е, че вариациите обаче в отпред са, възможностите отпред са изключително много. Това се видя. Значи той излезе в една схема, с Левандовски си играеше 4-3-2-1, едно отпред Левандовски. И сега всичките, нали, да играят за Левандовски в много или повече. Сега тук излезе в една схема, която е 4-2-2-3 двойки. Много е любопитно. Четворката прелива винаги, защото Дейвис ходи да помага в средата на терена и даже става едно 3-4-3 по едно време. А обаче Дейвис не ходи толкова много напред вече, както беше през миналата година, което беше един от проблемите да се отварят дупките отзад. Дейвис като мине центъра спира и се връща. Следващата, значи четворката отзад си е четворката в линия.
След това Забицер и Кимих са една двойка хора, които, нали, въртат като дефанзивни халфове. Сабицер ще излети, тук Графенберг го виждам, да, с Кимих. Пред тях са, нали, варианта беше Мюллер и Мусиала. В случая и отпред беше Гнабри и Мане. Има страшна въртележка и смяна на позициите, като Мане в най-голяма степен си пази мястото, малко повече централен нападател, откъдето винаги може да избяга. И ако той случайно мръдне оттам, става, нали, ако нещата се синхронизират и започнат да върват добре, а те имат всички основания с тази бързина вече, която имат, и с тази подвижност на тия играчи, като да не забравяме, че Коман не беше титуляр в този матч. Значи Гнабри, Коман, Мане, Мюллер и това, което в момента се видя на матча в Лайпциг, е това изключително за феновете на Байерн, така оптимистично, интересно, се нарича Мусиала. Не, че не го познаваха хората, но Мусиала започва да израства неимоверно много. Мусиала е супер талант. Направи впечатление по време на матча. Значи за супер талант го знаехме, че по време на матча, ако са гледали внимателно хората, се видя, че на Мусиала вече слушат го. И не му се карат и не такова. Миналата година той като почна да прави някои неща, му се ковеше канчето. Иди тук, дай там, стой, внимай, хубаво, нали, сега. Сега Мусиала диктува някои неща и му мълчат. И ако Мусиала продължава да се развива по този начин, това, което Мусиала може като индивидуална техника с това, отпред става въртележка от петима човека, които някои противници не знаят къде да се намират. Ама да, просто става много интересно. Въпросът тя се вече прави без Левандовски. С замисъл и с правилно изпълнение. Има замисъл, има нещо за, има и някакво виждане на Нагелсман. Не случайно преди този матч в Лайпциг, в едно интервю Кампо от Лайпциг каза, бе, той Нагелсман е тактическа лисица, вие не го подценявате, ще видите, че измисли нещо. Има индикации, че ще измисли нещо. Значи, а и натиска върху Нагелсман този сезон ще е по-голям. Защото сега, миналия сезон, това отпред, нали, първа година ти е тук, там, нали, оля ни три мача, няма да ги забравя никога, да, как ги оля тия истина, всичките мачове. А сега вече прошка няма да има тук, ако обича. Тази разнообразна, динамична, раздвижена игра с бързо разцъкване на топката в нападение, струва ми се, може да се окаже идеална за новото звездно попълнение на баварците Садио Мане. Но докато всички гледат и дискутират атаката на Байер Мюнхен, най-важният фактор дали отбора на Нагелсман ще има много успешен сезон, всъщност се крие другаде. Самия Георги Поп-Василев обяснява. Ама не, ме изненада и мене самия по едно време, когато се появи. Значи в началната фаза на пролета, когато и си говорихме с тебе, беше, нали, Байерн, Левандовски, ако го напусне, ще я търси централен нападател. Първото име, което и най-бързо се появи и което и най-бързо изчезна в пространството, беше Дарвин Нунес. Да, Дарвин Нунес, Байер 100 милиона очевидно няма, Ливърпул ги има. Хоп, ето ти на тебе вариант. Сега Ливърпул също ще трябва да променя нещо отпред, вече с Нунес и Салах. Това няма да е като Салах и Мане. Друго ще. И изведнъж Мане отива от Ливърпул в Байерн, където па няма централен нападател. Кант декларира, че повече централен нападател няма да се търси. Ама има един дед, го купиха за 28 милиона. Да, Мати Стилотрен, то сега ще го видим. Той бил някакъв страшен гений. Е, 20 милиона за 17 годишен, трябва да е такъв. Да, ма не, те били сигурни в него, гледали го били не знам си колко години, от две години го гледат и го следят, вие ще видите какво. Но ще няма да е той сега, според мен, основен играч в сезон. Не, той е бил новия Мбапе, ма той е купен за първи отбор на Байерн. Okay. Въобще не се знае дали няма да го в момента Делихт, Графенберг и Мати Стел. Просто е, че тренират на по-интензивен режим, защото в кондиционно отношение били зле. Макар че сега се очаква срещу Айнтрахт Графенберг да играе матч с Айнос Кимих, ще видим. За купата не беше готов, въобще не влезе. В смисъл, май накрая го пусна малко да се разтъпче. И въпросът беше, че нали, този Матис е купен за първи отбор, където в момента все пак като централни нападатели седат Зиркзе и Чупо-Мотинг. Зиркзе най-вероятно ще го продадат или ще го дадат пак под найем, ама той вече под найем неща да го разкарват насам натам. Тъй, че до 1 септември ще се види какво ще прави, но трябва да остане пък някой от тях двамата за бека. Добре, дайте, понеже Мане, вярваш ли, че ще е успешен? Сега да, окей, един вярвам. Почна супер. Но и на мен ми изглежда, че ще пасне в отбора. Вярвам, че ще. Тъй като и то е амбициран. Мисля, че то е амбициран и за по-сериозна роля. Това за... е един принцип, който също мисля, че ще се появи. А сега след напускането ви, след тези циркове за Левандовски, според мен мача в Лайпциг загатна за нещо. Тези хора в офанзивния потенциал на Байерн, в авангарда на Байерн,
имат някакво, според мен, усещане за, че трябва сега да покажат. Да, те бяха в сянката на Левандовски да до сега. Сега вече го Левандовски го няма, сега да видите вие какво стане. Ако това е така, нали, не е спекулация, някои съперници ще страдат. Ами, стане интересно. А и Коман, и Гнабри, и Мане, и Мусиала имат едни качества, които са... Аз онзи ден, като гледах, това ми направи впечатление, желанието за игра на Гнабри, настроението. Аз се вглеждам много в тези неща, но за мен са показателни. Желанието за игра, самия кеф на терена, амбицията, гоненето на топката. И просто играта беше различна от това, което виждах от тях миналия сезон, което бяха... Работи си бяха и в лоша форма, и Коман, и Гнабри, и Сане, и всички заедно. Нагелсман подчерта изрично след мача срещу Лайпциг, че се намира на 19-20 ден от подготовката интензивната. Той каза след 60-та минута кондиционно бяхме зле. Тоест много му е рано в сезоното. За всички сезона да, започна така, рано, да. Защото нещата са сгъстени заради това бързо първенство световно, което предстои. И някои неща ще стават, но в момента има просто има изключителен подем след като това успокоива атмосферата страшно. Има амбиция явно у всички да се доказват. Но основният анализ на Байерн сега в момента преди сезона ще трябва още една минута. Той е друг. Слушам те директно. Дефанзивният план е вариант на Байерн. Значи, ще понеже... включиш ли Делих там в тази сега? Ще го включа, разбира се, Делих. Сега вадим лището. Да ми дали, кажеш дали той е нужен на Байерн или само защото беше на пазара Байерн си преди да го взима. Моля, не, Така, дефанзивен план. Нещата в момента са така. Не само аз имам така. Така, никога до сега не е инвестирано толкова пари в дефанзивен план в историята на Байерн Мюнхен. Чакай само да кажем Мазрауи. Имаме Делихт също така. Ние ще направим нещата малко по-различно. Добре, кажи. Ернандес е 80 милиона инвестиция в дефанзивен план 2019 година. Делихт сега е 67 милиона, говорим за бонусите. Ако Ернандес и Делихт играят в момента като централни защитници, това е най-скъпата двойка централни защитници в историята на футбола до сега. 67 милиона плюс 80 милиона. Така, добре. Ето ти първи факт. Имаш 42 милиона миналата година и половина дадени за Упамекано. Упамекано има два страхотни мача издънки в историята на Байерн Мюнхен в първия си сезон. Един е 0 на 5 срещу Борусия Дортмунд, срещу Борусия Мюнхенгладбах. Упамекано и другото е тази загуба 2 на 4 срещу Бохум. Там от 4 гола 3 са на Упамекано, от 5 гола на Мюнхенгладбах пак 3 са на Упамекано. Сега имаш един павар, който е 35 милиона евро купен 2019 година. Значи ако ги съберем тия пари в последните 3 години, се получава сума от над 200 милиона евро, които Байер инвестира в защитата си, която е най-трагичната като фактор защита на база допуснати голове в рамките на един сезон, миналия сезон. Мача срещу Лайпциг отново показва, че в момента отзад цари един безобиден хаос. Защото Делихт е виновен за последния гол, но той кондиционно е зле. Павар е виновен за вкара гол. Момент, Павар вкара гол. Прекратява по този начин 2-годишна суша. Не се беше разписвал на немски терен. Така, сега вкара гол. Хубаво да има за един от головете. Той е виновен, защото става през неговата зона и издънката на Павар. Павар все още е потенциална трансферна цел, в смисъл да го искаха да го махат. Нали? Ръководство на Байерн, конкретно Салихамиджич, много-много не го иска Павар. Нагелсман обаче го защитава и иска той да остане. Само, че за Павар сега мечтата му да играе централен защитник приключва. Да, няма как да влезе в центъра. На десния фланг като такова има Мазрауи, купен, който ще е такова. Павар имаш и Станишич, който все пак хич не е за изхвърлен. Да. Той също така. Тъй, че не се знае дали до 1 септември Павар няма да напусне, за да се компенсират малко от тия пари. Но ето ти факт, защитата и срещу Лайпциг се видя, че се дъни все още. Миналата година беше големия проблем. И в тези 3 години, в които говорим, че са инвестирани 200 милиона евро в Байерн, бяха изпуснати без пари Алаба и Зюле, които са превъзходни защитници. Та ето ти повод за анализ в Байерн. В момента всички говорят какво ще стане Байерн с Левандовски отпред. Всичко ще е прекрасно отпред. Обаче отзад какво ще стане? Отпред имаме да. Въпросът отзад повече стабилност. Добре, как ще Делихт е закупен, за да бъде фактор? Тоест да си има важна роля. Да си има а не важна просто роля. Беше, възможно. Защото някои хора брата на Румениги направи един анализ за Делихт в едно футболното предаване.
каза, Де Лигт си загуби последните 3 години в Ювентус, защо купуваме Де Лигт, защо купуват Байерн Де Лигт за 67 милиона. Ефенберг каза контра, нали, на това изказване. Ще видите, че тази инвестиция е добра. Не забравяйте, че все пак Де Лигт в Аякс, беше капитан на Аякс и беше май най-младият капитан в историята на Шампионска лига полуфинал. Да, така е. Така, така че това е момче, което на 22-23 години има невероятни качества. Тази е добра инвестиция, така че да видим. С Георги Павласилев се обединихме около мнението, че на 95%, да не кажем и повече, Байер Мюнхен отново ще бъде шампион в Бундеслигата и много трудно ще се намери сериозен конкурент за първата позиция на баварците. И ако Байерн продължи да бъде толкова зрелищен, както в откриващия си мач за сезона срещу Лайпциг, ако всички дърпат в една посока, ако футболистите са обединени около целите, поставени от ръководството, ако в съблекалнята няма мрънкане и недоволство за каквото иде, и ако всички в състава играят с настроение, то тогава наистина много скоро е силно вероятно разочарованието от раздялата с Робърт Левандовски да бъде преодоляно от всички, които милеят за баварския гранд. Не беше чак толкова позитивно настроен, като си говорихме предния път. И нашите не бях, защото Левандовски е голяма фигура. Аз, пак не виждам кой ще вкара толкова много голове като Левандовски, но явно ще се разпределят. Може не всеки мач да биеш 7 на 1 или 5. Не, нужно, ама... И да спаднеш 20 гола от него, някой ще ги компенсира, да кажем. Като имаш един Левандовски на терена, а противника има едно... Левандовски цял мач, хора като Левандовски, Герт Мюллер в далечното минало, Левандовски, Ван Бастен. Виж, когато един такъв играч ти е в редиците на противника, и ти го виждаш, че той 89 минути не е пипнал топката, примерно, и не си викаш, той е много слаб днеска, слаба бола. Да, ама той в момента има още една минута да е пипнал, да. И ти си загубен. Този фактор, това си е фактор, те си го знаят помежду си, гарантирам ти, че това играе страхотна роля. И не виждах как ще го сменят така лесно, защото много в играта на Байерн беше насочена към Левандовски. Сега отиват за добро, май за добро, защо за зло. Те трябва да променят нещо и ще го променят. Има потенциал на играчите. Ще да не го променят. Аз си казвам като мнение. Аз съм ме учили, че всяка промяна трябва да се гледа, че е за добро. Още повече, че Байерн точно не може да се оплаче от липса на атакуващи футболисти. И ти сега вече, като ти каза тия неща за защитата, си напълно прав. Нещата трябва назад да са добре. Предни позиции има достатъчно много хора. Да, този разговор с Георги Павласилев бе насочен в посока Байерн Мюнхен, но съвсем скоро очаквайте и още едно видео продължение с дискусия, вече изцяло насочена към новия сезон в Бундеслигата. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате видеото, да го коментирате, да го споделите и да станете наши абонати, ако все още не сте такива и ако считате, че си заслужава. До нови срещи!